Европейският банков сектор оставя зад гърба си една от най-кошмарните седмици в своята история. Политическият хаос в Гърция предизвика масови тегляния на депозити от трезорите в южната ни съседка. Кредитната агенция Moody's не пощади банките в Испания и Италия, понижавайки рейтингите на над 40 трезора в двете държави, които са най-застрашени от разрастването на дълговата криза. Всичко това логично доведе до разпродажби на акциите от финансовия сектор и до паника сред инвеститорите. Страхът, че Гърция ще излезе от еврозоната, прерасна в масова истерия сред гръцките вложители. Те изтеглиха от националните банки над 1 милиард евро само за броени дни, в опит да защитят спестяванията си в случай, че страната им се върне към националната драхма. Това постави банковия сектор в южната ни съседка, който и без друго понесе сериозни удари през последните месеци, в изключително тежка ситуация. Европейската централна банка спря отпускането на кредити за някои от гръцките трезори, в опит да ограничи рисковата си експозиция. Президентът на институцията Марио Драги заяви, че ще направи всичко възможно да предотврати излизането на Гърция от еврозоната. Всъщност процесът на обезкървяване на банковата система на Гърция не е спирал през последните две години. През февруари бившият финансов министър на страната Евангелос Венизелос изчисли, че гърците са депозирали над 16 милиарда евро в чужбина от 2009 година насам. От тях 32% са вложени в британски банки, а 20% в швейцарски. Проблемите на банковия сектор обаче не се ограничават само до южната ни съседка. През изминалата седмица Moody's понижи кредитните рейтинги на 26 италиански и 16 испански банки. След аргументите за своето решение от агенцията посочват рецесията в двете държави, както и нарастващия дял на необслужваните кредити. Това означава, че банките ще изпитат допълнителни затруднения при получаването на заемен ресурс. Много политици и икономисти разкритикуваха хода на кредитната агенция, като изтъкнаха, че той ще доведе до магьосен кръг, който ще задълбочи кризата в европейския банков сектор. Това е омагьосан кръг, тъй като ходът на Moody's, който е аргументиран с рецесията и лошите кредити, всъщност ще доведе до нови икономически проблеми и до влошаване на балансовите позиции на банките. Докато страни като Германия успяват да поддържат икономическия си растеж, такива като Италия изпадат в рецесия. Тази Европа на две скорости е сериозен проблем и той се задълбочава. Въпреки че италианските банки получиха евтин паричен ресурс в рамките на 3-годишните рефинансиращи операции на Европейската централна банка, все повече се засилват опасенията, че в дългосрочен план те могат да изпитат проблеми при финансирането на своите операции. Според експертите, огромният публичен дълг на Италия, достигащ близо 2 трилиона евро, излага страната на рискове и се пренася върху частния банков сектор. Испания също е изправена пред подобни предизвикателства, но там проблемите не са толкова сериозни в държавния сектор, колкото в частния. Продължилият 4 години срив на имотния пазар и рекордната безработица доведоха до рязко нарастване на дела на необслужваните кредити. Това обаче се отразява и на публичния дълг, като доходностите по 10-годишните испански държавни облигации се повишиха до нива от 6,3%. И все пак, не всички новини от Европа тази седмица бяха отсветени в мрачни тонове. В сряда страните от Европейския съюз се споразумяха за по-строги капиталови изисквания за банките. Едно твърде трудно извоювано съгласие, което има за цел да предотврати повторна финансова криза и което сложи край на един разгорещен спор между Великобритания и останалата част на общността. Сделката прокарва пътя за въвеждането на нови правила от до година, които би трябвало да подобрят стабилността на общо 8300 европейски банки. Много е важно, че се ангажирахме да въведем Базел 3 в законодателството си. Изключително важно е, че се научихме урока от финансовата криза, свързана с името на Lehman Brothers. Смятам, че направихме съществена стъпка в тази посока. Това, което би трябвало да се случи сега, би следвало да се направи от всички, но европейците трябва да изпълнят дълга си, своята част от сделката. Мисля, че се справихме добре, като стигнахме до един добър резултат. Дали добрите резултати ще се превърнат в реалност, само бъдещето ще покаже. А до тогава банковият сектор на Стария континент трябва да устои на серия от изключително сериозни предизвикателства.